Здравейте, днес ще ви покажа как да ориентирате самостоятелно вашата антена към новия сателит Hotbird, с което ще получите по-добро качество на картината и разнообразен брой програми. Преди да преминете към следващите стъпки от инструкцията, е необходимо предварително да знаете пин кода на вашия приемник. По подразбиране той е 4 нули. Ако е променен и не го знаете, се свържете с нас на телефон 359 87 123. Моля, не предприемайте действия по завъртане на антената в случай, че не сте сигурни във възможностите си да изпълните процеса, както и ако смятате, че в посока на новия сателит има обект, който възпрепятства получаването на сигнала, например висока сграда в близост, дървета и други. Ако антената е на трудно достъпно място, моля, не предприемайте действия за самостоятелно насочване. Във всички тези случаи изчакайте наш екип да се свърже с вас, за да уговори посещение. Преди да започнете процеса на завъртане, задължително установете точната позиция на антената към новия сателит и дали позволява завъртане и няма препятствия на пряката видимост към него. За да определите точно местоположението на антената, задължително използвайте уебсайта dishpointer.com. Като зададете местоположението си и изберете новия сателит Hotbird 13, ще получите данните за градусите за насочване на антената. Ето какво ви е необходимо, за да пристъпите към завъртане на антената. Гаечен ключ 13 и кръстата отверка. Първо развивате леко 4-те гайки на държача на антената към стойката, така че да позволи лесно завъртане на антената надясно, но така че да не падне. С помощта на компас или такъв от избрано от вас приложение насочвате антената. Необходимо е да завъртите устройството пред антената по показания начин, като предварително разхлабите винтовете с отверка. Точните градуси на завъртане се взимат от dishpointer.com. Непосредствено след отместване на устройството, винтовете трябва да бъдат затегнати. След това развивате гайките за елевация, намиращи се на показаното място, за да може антената да се повдигне спрямо указаните нива от приложението dishpointer.com. От дистанционното на приемника натиснете бутон меню и преминете към настройки. След това изберете системни настройки и въведете вашия пин код. Изберете сателит, в LNB настройки потвърдете с бутон ОК и в секция Транспондер отидете на Viva.com User 1 и натиснете жълтия бутон на дистанционното. Влезте в секция Настройки на сигнала и въведете честота 12616. След това изберете хоризонтална поляризация, символ Rate 30000, FAC 5.6. Потвърдете с ОК и повторно отново с ОК. Дадете показанията за качество и фиксирайте антената така, че да получите ниво на качеството над 70%. Ако всичко е наред с насочването на антената към Hotbird 13E, бутонът ОК е активен и катинарчето е заключено. Завършвате инсталацията с натискане на бутон ОК и на екрана стартира канал 1. След като получите максимални показания за силата на сигнала, фиксирайте антената, като дозавиете гайките за елевация и тези, които придържат антената. Следете нивото на сигнала да остане същото. Следвайки тези стъпки, вие успешно ще може да преориентирате вашата сателитна антена към новия сателит Hotbird, за да се насладите на новите канали и тяхното качество.